Аз ще намаля употребата на преработени храни, защото те съдържат консерванти и палмово масло. Ограничената употреба на палмово масло ще доведе до намаляване на добивът му. Намаляване на добивът на палмово масло ще доведе до ограничаване на площите заети с маслодайна палма. Намаляване на площите заети с маслодайна палма ще спре изсичането на тропическата гора и ще съхрани нейните обитатели. За да се спаси тропическата гора с нейните обитатели, трябва да се локализират площи заети с маслодайна палма. Площи заети с маслодайна палма могат да се локализират, ако се намали използването на палмово масло. Използването на палмовото масло може да се намали, ако се ограничи производството на преработени храни. Производството на преработени храни може да намалее, ако спрат да се консумират. Ако се ограничи консумацията на преработени храни, ще бъде спасена тропическата гора и ще бъдем здрави. Да